освобождението от османско владичество. 3 март е скъпа и свещена дата за всяко българско сърце. За нас, жителите на град Стамболийски, събитията преди подписването на Сан-Стефанския мирен договор са свързвани с преминаването на руските войски през река Марица. Точно тук, на това място, където се намираме сега. Затова днес сме се събрали тук, пред паметника на нашия освободител генерал Шувалов. Руски генерал, станал освободител на нашия край, за да отдадем заслужена почет и да се поклоним пред неговия подвиг и подвига на загиналите за нашето освобождение. Давам думата на отец Владимир Бейков за заупокойна молитва. Благословен е нашия Бог всякога, сега и винаги във вечни векове. Амин. На Господа да се помоли, Господи Боже, спаси наш праведен мир, Бог Твой, и сия всеница Твоя, сия божествен съдо, презирания помощ, предрешения и вольная и невольная, и всяя живедени и вневедени, человек святый упокой, Христе, души рабов Твоих, да Ты безболезненный хочу, жизнь бесконечная, надгробное ридание, творяще песен, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Помилуй ни, Боже, според Твоята голяма милост, молим Ти се, чуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим, да упокои Господ Бог душите, нападналите за освобождението на Отечеството ни, Божии раби, и за да им се прости всяко болно и неволно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, за да всели Господ Бог душите там, където почиват душите на праведниците. Божията милост и Царство Небесно и прошка на греховете ни от Христос, безсмъртния наш Цар и Бог, да изпроси. Божие на духовете и на всяка плът, който стъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на този свят. Сам Ти, Господи, упокой душите, нападналите за освобождението на нашето Отечество, Твои раби, в място светло, в място блаженно, в място покойно, там, където няма никаква болка, нито скръп, нито въздишка. Всяко съгрешение, което се случи с думи, дело и мисъл, като полажното телефонство, тъй като няма човек, който да е видял и да не е се грешил. Само Ти величен, Господи, светлина. Твоята правда е правда вечна. На Господа да се помоли. Блаженно възпитане дай, Господи, вечен покой. На загиналите за освобождението на нашето Отечество, Твои раби, и направи вечно да бъде тяхната памет. Вечная памет, вечная памет, вечная памет. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, помилуй нас. Нека Бог освобождението на нашето Отечество, Майка България, и да упокои душите в място.
Да кажем всички, Бог да ги прости и вечно да се. Вълнуващи са събитията, случили се на този бряг на река Марица на 14 януари в далечната 1878 година. Нека накратко да си ги припомним, за да знаем и предаване на поколенията след нас историята за освобождението на нашите земи. Тогава няма град Стамболийски, няма гара Кричим. Има само село Полатово, наричано по това време Адакьой или село в Благбалака. Напредващата руска армия, предвождана от генерал Шувалов, достига до река Марица и трябва да я премине, за да влезе в битка с турската армия, която пази Пловдив. Руските войници помагат на жените и децата от село Полатово да се спасят, като ги принасят на гърба на своите коне през замръзналата ледена река Марица, тогава пълноводна. Още помним разказа на бабата на Стойко Костов от село Полатово по негови автентични записи, която е била грабната от един московец, качена на коня му заедно с малката и рожба на ръце и така преминала дълбоките води на Марица. Много помага руската армия на нашите полатовци, но и те ни остават длъжни, защото през нощта тайно се срещат с командващия войската и дават така важната информация за разположението на турските войски в региона. Московците и донските казаци на генерал Шувалов пренощуват по къщите на хората, а това са броени дни след Коледа, която е била чествана на 6 януари по стар стил и са били богато нагостени и напоени. На сутринта лично генерал Шувалов се черкува в църквата Свети Йоан Предтеча при поп Иван Русинов. Гръмват с ръковните камбани и със своя звън оповестяват новината. Село Полатово вече е свободно. Свободата дойде в нашия роден край на гърба на конете и на щиковете на тези руски, финландски и румънски войници, дали живота си и оставили костите си за нея. Дами и господа, нека с поднасянето на венци и цветя пред паметника на нашия освободител генерал Шувалов отдадем почитта си към подвига на нашите герои. Венец от Общински съвет при община Стамболийски. Венец от община Стамболийски. Венец от реформаторски блок. Венец от Народно читалище Никола Вапцаров. Венец от Репи от Стамболийски. Организацията на БСП и граждани са си поднесли венците и цветята преди самото тържество. Сега ви моля, дами и господа, с падане на колене и едноминутно мълчание да почетем паметта за загиналите и за освобождението на нашия край. Така се прави. И след като уважихме
нашите освободители и почетахме техния подвиг, призовавам всички вас да се отправим към площада пред читалище Никола Вапцаров Стамболийски, където от 15 часа започва тържествената празнична програма по случай 3 март, националния празник на Република България.